Влизате в магазин за спортни добавки и виждате стотици продукти – протеини, креатин, аминокиселини, претренировъчни смеси с гръмки имена и още по-гръмки обещания. Но ако отделим науката от маркетинга, кои от тези продукти наистина подобряват представянето и възстановяването и кои са просто скъпа урина? Светът на спортните добавки е индустрия за милиарди и за съжаление не подлежи на строг регулаторен контрол като лекарствата. Това означава, че много продукти на пазара никога не са били тествани в независими клинични проучвания. Те разчитат на впечатляващ маркетинг и препоръки от инфлуенсъри, които често имат финансов интерес. Но има и добра новина. Няколко добавки имат солидна научна база зад себе си и доказана ефективност. Нека ги разгледаме. Креатинът е най-изследваната спортна добавка в историята с буквално хиляди публикувани проучвания и един от малкото продукти, за които научният консенсус е категоричен. Той работи. Креатинът увеличава запасите от фосфокреатин в мускулите, което позволява по-бързо възстановяване на ETF, основната енергийна валута на клетката, по време на кратки, интензивни усилия, като спринтове, вдигане на тежести и експлозивни движения. Международното дружество по спортно хранене потвърждава в позиционното си становище, че креатин монохидратът е безопасен и ефективен и това е формата, която трябва да търсите, не скъпите патентовани варианти. Суроватъчният, казеиновият и соевият протеин на прах са удобен начин да допълните дневния си прием на протеини, обикновено ако тренирате интензивно и ви е трудно да го набавите само от храната. Но нека бъдем наясно, протеинът на прах не е магическо вещество, което само по себе си изгражда мускули. Той е просто концентриран източник на същите аминокиселини, които получавате от пилешкото, яйцата и рибата. Клиничните данни показват, че за повечето хора, които се хранят балансирано, добавката на протеин не води до допълнителни ползи, които не могат да се достигнат с обикновена храна. Но има и продукти, при които маркетинговият разказ е значително по-силен от научните доказателства. За тях ще говорим във втората част. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.